Има места, които ги няма на картата. Има спомени, за които няма забрава. Има проблеми, които нямат решение. Има хора, които нямат значение. Ничии места, ничии спомени, ничии проблеми. Има истории, които няма къде да чуете. Никъде, освен в ничия земя. Там, където отиват ничиите души. Марио, да ни кажеш за какво си тук и от колко време? Еми, тук съм от 4 години и 6 месеца. Сега. Долежавам една присъда за убийство. До сега съм лежал 3 пъти в затвора, като общата калкулация, като реално излежано е 15 години. 15 години зад решетките. Уху. Поради моя вина, не обвинявам съдебна система или каквото и да било. А какво значи твоя вина? Еми, смисъл, много хора казват, аз съм в затвора, несправедливо обвинен, наредиха ме, нагласиха ме, няма такова нещо. Ничия земя. Ще ви разкажем историята на осъдения на доживотен затвор за 2 убийства Марио Пеев. На много от вас животът му ще се стори като филм с добре написан сценарий. Но повярвайте, и най-добрите сценаристи нямат такова въображение, каквото имат хората, които са се изхранвали с престъпления. При вторите мозъкът работи с други обороти и на други частоти. И уж мудният преход у нас е като скоростна кутия на времето за тяхната изобретателност. Срещаме се с Марио няколко години след като ви го показахме за първи път. Тогава той все още не знаеше, че ще остане зад решетките до края на дните си. Марио, от миналия път ти е поверено в държавата. Колко години минаха от миналия път? 7. Верно ли преди 7 години сме? Верно преди 7. И сега са 4 само в този Бобовдол. И после, нали, като е Цацаров и ми направи до животната, ме качиха в първо. Аз, когато бях с тея, бях механичен цех бригадирче. Марио, намираме те в болницата на Софийския затвор. Да, боледувам. Какво ти е? Еми, машинката се прецака, сърцето отстрани разните тръбички, тия коронарни артерии и така нататък. Но иначе си в Бобовдол. От Бобовдол съм. Най-прекрасният затвор на света. Всички така казват. Mm-hmm. Добре, преди да ни разкажеш кой затвор така най-много ти пасва, защото те са двузвездни, тризвездни, петзвездни, дай да започнем от там. Защо изобщо си в затвора? Ама да те върна в уния младежките години, където беше модерно момчетата да приличат на бандитите. Как започна? Кога? И още, значи баща ми замина за Германия, така наречените невъзвръщенци, 82-а година, с единия ми брат. И аз бях поверен на грижите на баба и на дядо, които аз точно тогава влизах в пубертета и един дядо и една баба, плюс това и работещи, няма как да ти направят каквото и да било като контрол. И като един подрастващ пубертет, направих всички възможни лоши избори, които мога да сетиш, аз ги направих. И да ти кажа, тогава не ги смятах за такива. Ма така, от килеш лък? Точно от килеш лък, примерно. Взимахме автомобили, за да ги караме. Примерно имахме там в квартала една пощенска станция. Към нея имаше един автомобил, такъв Иш. Нещо като москвично баничарка. Той се отваряше с пощенски. Всичко. Влизаш вътре и цяла вечер караме. Караме го, докато свърши бензин. Той оставаше някъде из квартала, но другия ден го прибираха. От време на време не хващаха кой го е карал, биеха ни такива. Така се тогава се работеше от полицията. Бой за един по-добър свят. Ама вие ги взимате не за да ги продавате за некои лев, ами... Комунизм нямаше. На кой да продадеш открадната кола? Можеше да я покараш евентуално. Или да разглобиш за части, да си използваш нещо за себе си, но нямаше такъв черен пазар. Черният пазар дойде след 90-та година. Тогава единството, което беше, можеше да се продава, е дънки и маратонки, които хората пак си ги перяха и си ги оставяха по просторите. И ние с котка или па някой се качи в аща зима. Котка бе, връзваш едно коте с въженце, фърляш го на горе, то животинката да се хване, се паща в дръжката, дърпаш и тя слиза долу. И това се продаваха дънки, но това, тикам, това са детски такива. Пример, като ги продадяхме, отиваме на дискотека и ги изяжаме и спиваме. Те не са някакви милиони и милиарди.
После отиваш на заведение, започваш да тракаш с пръсти. Всичките сервитьори са шпиони на полицията. Веднага съобщават Гошко, Тошко и Иван, с нощи штракаха с пръсти и схарчиха 300 лева. Веднага ми беше извикан от... Какви бяхте и педагогическа стая първо, после в районното. И започваха едни въпроси такива, много болезнени, защото те повечето бяха с жестове, не с разговори. Така, така беше тогава. По-късно вече се научихме, примерно ходехме пред хотелите, аз тъй като съм от смесен брак, баща ми половината е германец, половината е българин. Моята баба, тя преводачката, примерно те Антони Точица, тия. И знаех немски, особено пък като малък, така, не знаеш, децата са много музикални и така и с интонация дори говорех. Казвах, че съм се загубил. Правех се на немски туристи, се умешвах между чужденците и прибирах някоя раничка, някоя такова, някой там ми даваше дори и пари тогава, марки. Говорим за Новодела Европа и за родина. Но после научихме да влизаме по сауните, защото когато влизаш в сауна, това ни научи пък един, мисля, че чужденец дори беше. Когато влизаш в сауна, всичко метално се маха и се слага в шкафчето, защото вътре в сауната пари и гори. Ай, прибъркате чанта. Гардеробчето. Гардеробчето. Да, в японския хотел, сауната, влизаме. И то ние сме и бебешори, ние ги взимаме и ги даваме на големи батковци, те ни дават някакви жълти стотинки, явно за тогава. Ние сме щастливи, имаме за цигари, за дискотека, за такива работи. И така, така се започна после. Когато дойде вече 90-та година, започна вече така да се лустрират бандюгите, да се събират така по интереси. И то не самите те, ами няма някой отгоре ни събираш. Аз тогава не съм толкова къл да ги мисля нещата. Но започнаха да ни събират така на групички по интереси. И се случваха такива странни неща. До вчера, както се казва, нали, крадяхме коли за да се возиме и дърпахме разни анцузи и якета и така нататък, за да изкарам някой лев, то по-скоро за килешок. И в един момент, 90-та година, не беше проблем да имаш оръжие. И то не ти говоря за някакъв пистолет, някаква смешка. Значи, калашници имахме. Но те даваха ни явно от най-дървените калашници, защото бяха с дървените приклади. А 90-та година вече имаше изгъваеми и пластмасови. Но пак се чувствахме безсмъртни. Тоест групират да ти ставаш за това, ти ставаш за наркотици, ти ставаш за тражби на колите. Наркотиците станаха по-късно. В началото наркотиците до 93-4 година бяха на арабите. Бяха дошли първата диаспора араби. И бяха на арабите, бяха наркотиците. Наркотиците се продаваха в НДК, долу на топките. И те бяха или в боулинга, или горе в кафето на НДК, арабите. Отиваш при тях и започваш да си приказваш, и те ти даваха, всички даваха в кибритени кутии зебра. Помниш ли? Кибритче с зебричка вътре. Хероин, да. Не помня какво беше като грамаж. Давно е било, но един кибрит беше $150. Не, тънко е, напротив, тънко е. Пълен кибрит с... Но явно някаква стратегия имаха за зарибване, защото после като се замисля, че един кибрит е поне едно... 70-80 грама, като имам представа. И $150 е повече от символик. Е, той сигурно с доста примеси. Не, не, да, ясно те. Че с хероин, кой ще ти даде в кибрите на кутия? Днешно време, ти знаеш, че примерно в България, че с хероин, наркозависим, е виждал само по Discovery при арестуването на граница няколко му взема, че с хероин. Значи в България хероина, който вървеш, той вече и да му даде хероина, но хероина, който вървеше допреди 10 години, концентрацията му навънка на пазара вече като си купиш не е повече от 7-8%. При 10 вече започват да гасат капките и да падат. Просто друсаш всичко друго, но не е наркотик истински. Добре, дават ти калашник. И после? Еми, може си имаш едни престрелки, много зверски, в Дружба. Така. Еми, значи тия престрелки се събирахме страшно много хора. Казвам ти, че някъде бяхме в порядъка по 50-70, може би 100 човека от нас, една от другата страна и се стреляхме. Ма, така, за да се види кой е по... Еми, смисъл, толкова са били смислени каузите, че вече съм ги забравил. Някакви абсолютни безмислици са били.
Така, но имахме оръжие. Гангстери сме. Гангстери сте. Устоявате териториите. Едните. Териториите доха по-късно. Териториите доха 10 години по-късно. Значи 2000-та, 98-9 започнаха да се появяват територии. При това беше още разграден двор. Те първа се сформираха ВИС-СИ. Започна това застраховането. Застраховането беше... За какво беше застраховането? Значи аз, примерно, те правя тебе шеф на групировка и ти събираш около тебе 50 маймуни. Само ще няма как да им плащаш, защото ти си Мики Маус, имаш някои кинти, които ти се дават, но те са горе-долу за тебе, за тях няма как. И за да се финансират, те им казваш, сега ще застраховат. И те като застраховат, от това застраховане те взимат процент от китенчовечета, но така си финансираш раята около тебе. Е, същата тая рая, после ти взима колата. Да, просто на лека полека, като прохождане, като малко бебе. Значи, откупа и всички тези работи и тези гангстерски истории, които така ги наричаш, бяха, според мен, пак мое разсъждение, но едно штракане с пръста, така да се разсеят хората, да гледат мутрите и пакосниците, докато големите тарикати, какво правиха? Така освояваха заводи, изчезваха всички. Просто голямото не се забелязваше, защото обикновеният човек гледа бита си. Гледа си колата, гледа си магазинчето, гледа себе си. Гледа едини кроманьонци, такива спортистите. Защо имаше много спортисти? Защото те са, може да не бяха много умни момчета, но бяха свикнали дисциплина. Подчинение към авторитети някакви. Дори да има генерен този авторитет. Изпълняваха заповеди. Изпълнява. Казвам, с отиваш там мамата и те политат, отиват и свършват, ако го накараш да прави на един разбор какво е направил, той не може да ти обясни. Прекалено трудно, може дори да получи някоя невризма, но спортистите затова бяха взети. Обаче от тях се появиха няколко такива, които, освен че са спортисти, защото има сред спортисти умни хора по случайност. И тези умничките, когато се усетиха за какво става въпрос, каква власт има вменена и така нататък, започнаха да взимат самостоятелни решения. И тъй като тези, които им бяха дали тази власт, не бяха много окей с това, че започнат да взимат самостоятелни решения, да осъзнават аза си, и започнаха да ги преключват. Нали, имаше и бясни кучета, примерно Крушата беше бясно куче. Той беше, между другото, добродушен човек, но той беше много първосигнален. Мисля, той не можеше да обработи нещо, ако му говориш така, не директно, ми с препратки, край, загубил си го. На второто изречение вече започва да гледа злобно, защото мисли, че го псуваш на майка. Него го преключиха поради тази причина. Просто беше бясно куче и правеше пак кости, освен това, което му се казва, допълнително такива странични. Беше бил там едни човечета на Боя Раде. Просто защото те нещо му казали. Той е такъв и огромен, с малка глава. Нещо го избазика и беше ги попребил. Бяха такива фрицове. Бяха около кръжението на големия Гоцев. Господин принц генерал. Примерно Васко беше умен. За Васко, да, Васко Илиев, за него говоря. Примерно той беше едно умно човече. Нали, изглеждаше малко селски тип, че дълго коса и така нататък, но му сечеше пипето, много му работеше пипето на него. И в един момент започна той горе в нашия квартал си направи офис, беше един ресторант Свежест на прихо въпросен Мираж. Става просто, че появи се, той от Кюстендил ли беше, от Дупница, да, долу, македонче. Но става просто, че дойде и бързо го припознахме тия, които бяхме айдуците там. В смисъл такъв диалогичен беше и знаеше с кой как да се отнася, прямо като Карамански, като Поли Пантев. Има такива просто блясъци, такива читави човечи. Защото, както казвате, пущено месо, никой не иска да става пущено, всеки му се живее. И в един момент куките не го харесваха, смисъл. Не говорим за тия, които са по районите там. Районите въобще не пееха в хора. До 98 година полицията беше само проформа. Нали, хваща Мики Маус. А ние защо влезнахме покрай групировки? Защото вече не бяхме Мики Маус. А иначе престъпленията ги правихме заедно с полицията. Тъй като хората трябваше да се финансират. Говорим за редовите полицаи. Не тези силните на деня, които диктуват, а обикновените полицаи. И ще кажеш, как така полицията ли трябва да брани? И как да брани полицията, като гледаш шефа си, който знае, че получава 6,50, а кара кола за 1,050. И всички по свой начин си пречупваха призмата и си правиха
Остана просто, че живеехме в едно такова безвремие, което нищо не беше такова каквото е. Седиш и гледаш и пише полиция, не е полиция. Седиш и гледаш. Банките не бяха банки, бе жена. Разбираш ли, просто държавата беше пълна мимикрия, че има някаква законност. Законността беше за човека, който няма, не може да звънне по телефон. Значи като те заключат куките, в началото, защото те не знаят кой е, имаш ли на кой да звъннеш. Като звъннеш и като видят вече, отношението се променя спрямо какъв телефон е звъннал. Имахме коли с номера, значи взимаш си кола, такава оборотно ще се кара нещо с нея, каквото и да било. Даваха ни се коли с номера и се знае тия номера, просто дори катаджиите не ги спираха, виждат конкретен номер, този номер не се спира. Това разбираш и държавна политика и в това безвремие ти в един момент започваш да мислиш, че си на правилната страна. Дори да знаеш, че не си, значи човек най-лесно се убеждава в нещо, в което иска да вярва. С живота бяхна ти, но той с мен не беше. Държеше се така, като че ли съм грешен. Имаш ли момчета, от които се възхищаваше и с които... Да, Иво Карамански, Поли Пантеев, Нарциса. Нарциса той не беше интелигентен, но Нарциса пък беше... Ако си му приятел, в 2 часа през нощта, както казах, да му звъннеш, ако ще имам проблем, той ще пита само къде си, да носа ли лопата, смисъл. Истински човек. Но са малко, те истинските хора по принцип са малко. Не са много. Примерно Карамански беше типичният белогвардеец, така да кажем. В смисъл, той имаше такъв един руски привкус на отношение, но не на типичният белогвардеец. Въпреки че живиката бе шпионин на полицията. Не, просто играеше, това е като в Big Brother. Играеше играта точно така, както трябва да се играе. Просто винаги знаеше къде, с кой, какво да направи. Просто, ако не беше тоя малумник Кашавело, Иво днеска щеше да бъде от хората, които нашите полицисти ни викат, че са бизнесмени. Значи, Гоцев, който беше тогава най-голямата сила, смисъл, гледахме го далече, смисъл, не се допускахме до него, но антуража, комуникирахме си с антуража му, и Гоцев го приемаше като равен с равен. А он беше кумалиса, много хитра кумалиса беше Гоцев. Боян Радев също реверанси правеше жесток. Но просто в един момент, по най-нелепия начин, всички викат, полиция го изготвила. Не, полицията не смееше да го изготви. Те изпаднаха в паника, когато умря Карамански. Беха се насрали с цялата полиция, политици, всичко. Тук не се очаквали. Не, Карамански имаше срещу всички по нещо. Имаше, ти казвам, такава черна кутия. За всички имаше. И като умря, всички очакваха, че някой ще се докопа до тези всички компромати мои. Да се е докопал някой, знаеш ли? И се беха насрали, бе, човек. Беше страшно. Карамански убит и гледаш някакво такова едва ли на национален траур. Магистрати насрани, полицаи насрани, политици насрани, всичко насрано. Сигурно мнозина от вас помнят тези времена. Други доста се стараят да ги забравят. За разместването на пластовете в престъпните среди и за задкулисните договорки от първо лице разказът продължава. Ще разберете и как и защо от момчешки бандитизми се стига до международен наркотрафик, до грабеж със служители на НСО и до убийства. Останете с нас. Ничия земя. Централен софийски затвор. По време на разговора ни охраняват 4-5 надзиратели. Видимо повечко и видимо притеснени. Марио Пеев, осъден на доживотен затвор за убийства. Особено опасен ли се води Марио? Или са смъртоносно различни разбирания за живота? Добре, Рита. Така, между 80-те и 90-те ти от Карде Манцузи ставаш и дилър. Въобще по-пук. Не, дилър ставам по-късно. Дилър ставам след като излезнах от затвора 2000-та година. А как попадаш в затвора и защо?
Еми, аз съм експанзивна личност, значи аз имам само... Експресивна, а експанзивна... Значи, аз имам само две криминални такива деяния. Всичко друго е хулиганство. Не, не, в смисъл... Марио. Е, да. Не можеш да имаш до животна присъда да ми кажеш, имам само две криминални... Чакай сега, но ти говорим как, ти ми питаш как влизам при да стана дилър. А ти говориш за двете криминални деяния преди изобщо? Преди това правих избивания, заради хулигански истории влизах в Бълзахмора. В смисъл за криминални не, защото нали ти обясних, че аз бях с бронежилетка такава, няма как да заключат за нещо криминално. Обаче, когато влезнах в затвора, като влезеш в затвора и като имаш някакъв обем от стотинки и така нататък, някакви придобивки, кой ти ги взима? Приятелите. Еми, те затова са приятелите. Значи, приятел, който ти го вкара, няма кой да ти го вкара. А защо влизаш в затвора? Значи, влезнах в затвора, защото един... Абе, един буклук. Започна си прави с мен такива сериозни номера, смисъл, изпрати ме на няколко места и щяха да ми се случат сериозни случки. И аз фанах и направо му... Направих му труден за рисуване, да не да е жив и здрав и инвалид. Мисъл, пребих го зверски... Така е фамилията. Тоест, за налазване на... За тежката. За тежката. Ама, изпрати ме на едно място на правилни неща. Какво имаш? Е, не мога да ти кажа, защото все още има живи хора и... Както и да е. Излизам от затвора скъсан, да скъсан. Нямам... Тестинки да се усмихам. Първият ти престой за колко време? Да, първият престой, да. За колко време? Една година горе за това е било. Абе, не е малко време. Период, в който приятелите ти, какво си имал на труба? Да, паднал вързано куче, най-лесно царита. Плюс това, то е силно казано приятели, смисъл, били сме познати по интереси. И до момента, когато си на маса, всички сме приятели, войводи сме укръчват. И по това време войводите за кой работят? Не за себе си. Не. За кой? Еми, иначе тогава бяха ВИС СИК, по морето бяха лъвчетата. 90-те. Да, 90-те години. И аз излизам и така нямам нищо. И тогава се появи Бранко и казва, мога да ти помогна да изкараш някой лев. Искаш ли да ходим до Сърбия? Аз исках до луната без кафан да тръгвах, просто нямах друга алтернатива, така си мисля. Окей. Но не на екскурзия, нали? Не на екскурзия. Да. Сърби отивам, те тогава сърбите вече воюваха, цепеха се братските американски сеги, цуване по мусунките, ги избиваха и така нататък. И тогава там Сърбия беше, значи ние бехме разграден двор, Сърбия беше още по-страшна история. Там сме влизали направо в банки вътре, в едно такова министерство на рата, на войната. Влизаш и взимаш, гледаш офицери големи, техните са и други такива. Пагончето му гледаш, големи тарикати, но всичко беше там сърбина Далавера, ли е той човек. И се започна с оръжие един път, два пъти, след което започнахме да взимаме пласта. Пласта, това са хашишите и едно подобно на снешния фентамин, пико така наречено тогава, но то така и не се наложи. И тогава се запознах с хора, които се занимават с наркотици, плюс това наркотиците, за разлика от другите бандитизми, които правих до тогава, значи за една седмица съвсем спокойно може да си стреляш в космоса. Говорите, че за една седмица съвсем спокойно може да имаш свои пари, говорим за 100, 200, 300 хиляди евро. Сегашни пари ти го прехвърлям, за да имаш... Така, значи нямаш 5 стинки за семки и след две седмици имаш толкова пари, че не знаеш за какво да ги изхарчиш, защото имаш циганско самосъзнание. Много ти е малък периметъра на това, което до сега си потребява, и ти в момента имаш много кинта, ама не знаеш какво да ни преш. Купуваш си кола, плюс това купуваш си кола за 5000 примерно евро сегашни, да. И купувам последен писък на моята кола, защо си купа от магазина, като мога да си взема един чуканяк, който така ми го правят тук в БГ-то, че производител ще каже, да бе, това е истинската кола. И в един момент имаш толкова много пари, но не знаеш какво да ги правиш. Отчиташ част от тях? На кой? Не, говорим за Светка. Значи, говорим за там милиони се случваха. Ние бяхме само куриерите. Куриерите взимат такива. Значи,
На само куч... за куриери от куриер... Сърбия, България. Да, но говорим за куриер. Аз не нося една пазарска чанта. Ние товари се, бус се пълни да скърца. Един бус е минимум 15-20 милиона. Един бус. От ние тия 15-20 милиона взимаме около 20-30 хиляди, които от тези 15-20 милиона кола са нищо. И като правиме по два курса на ден в продължение на 5 дена, защото събота и неделя не се ради, брат. Почива за сърби на каквото иде. Събота и неделя, само ако трябва да застреля някой, тогава може да ходи. Иначе не. И си стреляхме в космоса, разбираш ли? Иначе големите потоци, те си отиваха някъде. Ние бяхме Мики Маус, но вече вместо малка близалка, близалка ти беше колкото стадиони. Ти си един луд Мики Маус и гледаш тази огромна близалка и каш, леле, б***и майка. Не мога да погледнеш цялата картинка, че си някаква много малка бурничка. Но и тогава вече започнаха грешките. Започнахме да се харчи, да се скита по света. А това да мога да ходиш по света, при положение, че цял живот си бил заключен в една шибана държавичка, никой не ти даваше да излезеш, и ако излезеш, ти с***ваше майката. Значи баща ми като избяга, но аз не с***ва майката на цялата семейство. Но в един прекрасен момент аз имам кикимо охло навсекъде. Представяш си това деца едно циген с два кастофона, толкова щастлив. И започна да ходя навсякъде. Значи аз вече бях по-горе в иерархията, обаче ми се пътува и като се ходи до Колумбия. Аз искам. Колумбия. Да, Колумбия, Венесуела. Ама аз не мисля, че и там си ходил на екскурзия. Не екскурзия, но става просто, че от дружеството има посещение на Колумбия. Mm-hmm. Кой иска... От дружеството има посещение. Да. И тогава беше Поли Пантев. Значи другото умно копеле в живота ми е Поли Пантев. Поли Пантев в един друг живот нямаше да е бандит. Значи това е човек, който като започне да говори, първо има много голяма богата обща култура, но има много хора с богата обща култура. Той много готино анализираш ситуация. Случва се нещо, тук седим и си говорим простотийки, ти си тръгваш и до някой друг и той в този период казва, ти чули какво каза? И аз казвам, да бе, говорихме тук за футбол, дайде какво си за коли. Не, чули, оп, и веднага ти изважда есенцията, най-важното от разговора, ти млъкваш. И така ти анализира цялата работа, че след време, ти като видиш, че действително става въпрос за това, при един нормален разговор, той можеше да прецени един човек, дошъл е да си говори празни приказки, иска нещо действително да предложи или па мами и така. Така много, много първо интуитивен, много начетен и много умно човече. И кой го п***а, пак ще куки и баретите. Започна да работи с тях, защото вече ставаха огромни количествата и вече идваше през летището, през военни пратки идваха количествата и ги взимаха нашите смешни барети български. И дойде една от пратките от Колумбия. Скачам от кинезата, но просто е интересно. Дойде една пратка от Колумбия и баретите решиха, защото са очни копеленца, гладни, и решиха да инсценират залавяне на пратката. Направиха залавяне на пратката, всичко точно, нали, когато ти заловят пратката, нямаш проблем. Защото е заловена, нали? Те, Марио, винаги инсценират, уж, че хващат нещо, за мен е другото. Не. Те си го взеха. Да, точно, слушайте, изценираха взимане, като му казаха на Поли, трай си и твоето ще си е твое. И той им каза, няма как да си трябва, защото ей ще разберат, то просто ги усеща, прости хора, тапанари. И те започнаха това, което се конфискува, да го раздават, за да се продава на вътрешния пазар, ама не може на вътрешния пазар да дадеш такова количество, да се разчуе, не говорим за 10 кг, 20 кг. Днес 20 кг, това е капацитет на България дори сега. А там бяха едни 600 кг бяха, които трябваше отидат надолу, некъде към Турция и така. И в един момент ти олигофрени се изпонасраха, колумбийците разбраха. Ела тука за престиж и майката парова. На Поли Пантев? На Поли. А той между чука и на кованата хем нищо не мога да направи. Той дори говори там с една какичка, но нищо не става, както и пречупаха. Та за какво говорих преди това, като се попресам? Ами за това, че той те праща в Колумбия. А да, ми започнахме да скитаме по света. Значи, скитате с какво? Излизате с конкретна пратка? Не, отиваме си, то си е директна оговорка. Има си там хора, които седат и чакат да дойдат сърбите. Ние бяхме сърби. Така а вие се водихте сърби? Водихме се сърби, защото канала беше сръбски. Първо някакви сърби го бях явно направили. И всички бяхме сърби. Щом сме европейци и си такъв побеличък, ти си сърбин, това е. И в един момент
видях как всичко е абсолютно законно. Значи, прескочиш ли цяла Европа, стигнеш ли до БГ, значи тук няма кой да те пипне за количество наркотици. А сега да стигнем до това как аз си се усрах. Значи аз си се усрах самосиндикално. След като започваш да купуваш, да внасяш и да изнасяш. Да, купувам, внасям и изнасям. Предимно хероин и пико. Не, хероин и пико е в началото, когато бехме със сърбите. После вече се започна само хероин, а най-накрая беше пък само хашиш от Марокко, защото хашиша беше най-малко, как да го кажем, на най-малко хора даваш процент. Имаш един страх при Гибралтар долу, като седиш и чакаш да си го получиш от мароканците, такива малки циганета. Но после нататъка, по каналите, по които изнасяш всичко друго ти, имаш стъпките, знаеш откъде, как се минава и така нататък, но си го правиш така нареченото шанаджийски самосиндикално необявено. И от един курс си правиш едни такива 150-200 хиляди чисти за теб. Защото ти инвестираш примерно 1 лев, от този 1 лев веднага, още както мине на стъпи на Европа, той става 50 кинта. Като стигне вече до тука са 150 лева. Значи влагаш левче, правиш 150 кинта. Е, обаче пък тогава вече бяха станали много, много чингета, вече се бяха станали официално бандити, вече не бяха в системата, вече бяха станали бандити. Като тези от НСО, които охраняваха бандитите? Всичко. Еми, аз започнах с НСО. То НСО си беше кутило за работна ръка. Такива... Да, момчета могат да стрелят, могат да пазят. Да, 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 плюс това съвсем легално може да се разхожда с оръжието, защото след 96-та година вече няма как да се разхожда с оръжието. Може евентуално да ми види някой, ще каже пребери го, няма как да се случи. По това време ли имаш грабеж с НСО? Да. И какво? Единия беше в групов угол. Офицерче едно беше, другия беше такъв сержант. Ма те не бяха бивши служители на НСО, те си бяха редови... Да, не просто не бяха на работа. Просто не бяха този ден бяха на работа, да. И? Той и те ме потърсиха, защото аз виждали се ни преди това и ми виката, бе, при нас пристигат много МПС-та и ги прибираха в гаража, както е та петолъчката. Заставаш срещу петолъчка, тук са президентство и това, и да. Тук долу има един гараж от лявата страна. Да, да, знам. Е, този гараж, той е на НСО. Там има и мивка и така нататък, но винаги остават празни места. И там знаеха хора, които дойдат с кола, която не е българска, в смисъл с чужда регистрация и няма застраховка, даваше се некой лев на постовия и там приспиваше колата, за да не ти е тупна, защото бяха такива ни години, че още не е стиналка пак и колата вече нямаш, пипаш асфалта. И започнахме да взимаме оттам, звънват ми приема през нощта, има кола. Аз цял живот. Ми е така една мания. Обичам всичко най-ново, което е възможно до тогава за автомобила да се научи за неговото отваряне или каквото и да било, да го знам. И не ти трябва, защото иначе по принцип повече трябва да ходиш през посредник да търсиш. Зависи дали ти трябва лаптоп, за да скочиш през компютъра. Ако е френска пък колата. Нали, имаш си различни начини за отваряне. Аз почти всички знаех. Без и, техника. Така, и мисълта ми е, че нямаш шпионин, защото иначе, когато аз викам отваряч, нали, който взема техниката, веднага се разчува, абе, нали, взе, нали, ключ за примус, за нещо си. И после ти кажеш, какво става? А докато ти сам като си ги знаеш нещата, освен ако някой не те види, няма как да се случи. Плюс това, тези, където се отнесе от момчета, те не могат да си отворят устата, защото те са си на работа, няма как да се разчуят нещата. И правихме всичко много точно, вървеше си работата, обаче пак лошо е като човек не е имал пари и в един момент започва да добива. И е това, което беше сержанта, Митко се казваше, реши да... Той си беше женен момчето. Реши да някаква там... Купи и кола.
Жена му разбра за тази кола. Те бедничко живее. Купи на любовницата. На любовница. Ти му казваме, добре, айде, любовница. Мишко купува на любовницата кола. Кола, така, жената разбира, обяснява, скандал зверски, отива и казва на началника, господин капитан или майор, то моя, подари кола, и вие какви пари им дават. Вика го той, началника, ти еди какво си, що си, започва да му се скърца, тъй като... Откъде имаш пари? Да, явно, а той явно има мантелета му такъв не бандитски, насрал се и каза, краде на коли. А, пикове, така, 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 да го обяснява. Ама ние не сме виновни, тук един ни кара, аз ги карам да ми казва. Марио, никак. Да, правят ми едно загрително мероприятие, ела, има една кола, отивам аз да взимам една кола. Обаче аз тогава си бях въоръжен, не заради колата, няма да арестувам, автомобил, просто си имам хвайно въоръжение. Не знам защо съм го носил в момента, рядко нося, но имам. Влизам в МПС-то, тръгвам да излизам и излиза един служител, но той дядо да човек. И застанал пред колата. И аз виждам отзаде вече идва, че ме загащат. Отидох в най-годятката и го дърпам в страна. Обаче дядото пак застава пред един, пак два пъти, три пъти. Накрая се нервирах и знах и дам три пъти от тавана, така кълбойската. И човека си се махна вече. Избягах, колкото избягах, панаха ме примерно след месец. И се оказа, че аз съм шантажирал офицери от НСО, организирана престъпна група. Значи, като го почетох във вестника, се стреснах какво страшно нещо е. И тогава ми дадоха 5 години лишаване от свобода. Лежах по-малко, но 5 години лишаване от свобода. Значи, това е 94-та. А въоръжение грабеше по-късно, 97-та? Да, 97-та. 97-та е въоръжение грабеше. И пак, разбираш, никой не ми е виновен, че съм влизал за това. Защото всички викат, то ми е виновен, оле ми спържи. Не бе, то където сутрин, като се бръсна, го виждам в огледалото, той е виновен за цялата тази работа, никой друг. Добре, 94-та, 97-та излизаш и подготвяш пак грабежа. Да, ама аз вече съм го обмислил, аз съм... А ти докато си лежал в затвора, си имал време да обмислиш. Да, така да. Си мисля, разбираш. Да, значи, глупак е велик с неговите идеи и аз вече си мисля, че съм най-страшният, най-великият, няма по-умен от мене. Защо? Защото просто затворят тук болшинството са Мики Маус. Интелектуално и като ценностна система, като каквото и да било. И ти, когато си великан сред джуджета, мислиш, че като гледаш на нормалните хора, пак си великан. Не бе, не си бе. Да, ама ти не го знаеш. Или така хул си си излагал, че в един момент, като излежда в реалния живот и се оказва, че не е така. И добре, излизаш вече като голямата работа и голямата мутра, която ще граби банка. И какво стане? Никак не. Как го подготви въобще? Имаше банков клон, той е към... беше към автомагистрали, строежни черепа, тогава имаше такива... строежна магистрали, такива имаше. Не си спомням как се казваше фирма, тогава строяха... Седно. Така. И в тази банка се получаваха парите, които се плащаха на... фирмите тогава още нямаше банков път да се плащат. Се плащаха, примерно, за изпълнение на доставяне на материали, за изработена работа. И те идваха на всеки, примерно, 40-50 дни. Идваха пари, които са си в едни такива кожени чувалчета, такива с наръбчета кожа. Сещате, къде са стандартните. И на тях си имаше описи за коя фирма, какво, с цифрички. И намерихме едно човече, което пък да може да чете баркодовете. И за около месец разбрахме какви пари, защото не пише сума, примерно 1000 пари, 100 пари, 5 пари, но има баркодове. Баркодовете и по плащаните започнахме да разбираме коя фирма, а те горе-долу еднакви транжове получаваха пари. И видяхме кога ще има хубави пари. Парите бяха тогава някъде, говорят и за около 500 000 бяха. Горе-долу сега ще ти излъжа, но горе-долу такава сума беше. А в банковия клон имаше само един човек охрана, трима касиери и един управител, защото в този клон те само отиват, седат там, след което идват инкасотата и си ги закарват по места, по път. Но седат 24 часа, не 24 часа, 12 часа седат там. Вашите 12 часа? Да. Златните ли 12 часа? Да, нашите 2 минути. 2 минути след си цялата работа, дори по-малко. И дойде конкретния ден, трима души бяхме.
нали, двама действащи, един шофьор, време да го удари. Влезнахме вътре, човека, който беше охраната отляво, застава на място, обезопасихме го, нищо не сме му правили. Отидохме директно от среща, тук две касирки, тук една, от среща беше касата, знаехме вече и кода за отваряне, въведохме кода, взехме турбите и си излезнахме, нямахме никакъв проблем с... Излезнахме си от ситуация, запалихме си МПС-то, всичко точно. Дори имахме си такова, имахме си станция за каналите, слушахме по зимните, по откова, по които са си. Нали, имаше две патрулки в района и плюс това запащахме и основната станция. То беше направено такова таксиметрова, такова, дори не беше хендмейд положение. Всичко точно. Даде, обаче, аз до тук съм го измислил, обаче не съм измислил, че тия двама пак са олигофрени. Кой имаш предвид? НСА? Шофьора, да. Шофьора беше от НСА, друг не беше Митко, но същи идиот. И другия беше бившо НСА, НСО. Да. Беше бачкаше нещо, какво работеше, някакъв барман не работеше, както и беше. Той поне замина за Гърция или за някъде извън страната, той идиот остана тука. И започна да строи. Започна там да дава пари на лихва. И точно няма и месец след това започнаха и търсят насякъде. Аз веднага напуснах. Без да са ви засякали по камери, без служителите в клона да са дали показания. Те си имат, куките решат да търсят, те не са чак толкова тъпички. Те си знаят сега, така, като видят начин на поведение и така нататък, те горе-долу са се отворили, че тия двамата сега за мен. Със сигурност, че не съм. Но са видяли по движение под кола, че явно са от службите хора. И са видяли по поведението и са започнали да отсяват. Плюс това не сел, не са чак толкова много хора. И са стигнали до този идиот. Плюс това той е започнал да демонстрира и пари. И той ме разказал, че... Със сигурност им е казал всичко. От до. Защото знаеха някои неща, които нямаше как да ги знаят. И идвате, намират и те задържат пак. Не задържаха те. Задържаха на италианците. В Италия ме задържаха. В смисъл, те си пуснаха Интерпол. Аз от България се махнах. Но италианците си ме заключиха за много време. Задържате в Италия? В Италия ме задържаха. Два пъти съм задържан в Италия. Задържаха ме в Италия, докараха на туха. И се оказа, че ние сме така показна акция да покажат, че нямаме грам толерантност към корупционни схеми, към внедряване на полицай. Така. Бяхме просто жертви на гнец. И прокуратурата и всички решиха да покажат най-доброто от себе си. И си ни осъдиха, в смисъл, нито той, ни черния, нито някой друг можеше да ти помогне да си избереш състав. Иначе и състав може да си избереш. Съдебно. Можеше. Да. Можеш да си избереш. Имаш ли финикийци, не е проблем и състав да си избереш. Срещу колко се избира състав? Еми, зависи от това, което си се лакал. Примерно, ако е за грабеж, започваш да говориш от 50 нагоре, хиляди. Ако е, примерно, вече някой е по-тежко или медийно, вече там започна такова арменско нацакване, колко можеш да дадеш, колко е такова, но и плюс това, ти като дадеш 50, те до прокурора и до състава сигурно стигат около 20, защото ти не говориш директно с тях, а чрез посредници. И посредниците са с понякога пъти взимат повече, отколкото там, до където трябва да се стигне. А и самата прокуратура, защото съда не играеш, само с прокуратурата играеш. Със съда, може би, с някакви самосиндикални положения. Прокуратурата си беше място, където се взимат кинтите и се върши работа. Нещо свършили ли са ти? Ами, на мен лично не, но на мои приятели, че аз съм носил пари и нали, оттам знам и тарифите. Това си беше така... Практика, да. Практика. Практика и това е железно. От Татарчев нататък всичко беше практика. След Татарчев. След Татарчев. Татарчев беше един такъв луд войвода. Той, примерно, си имаше два на трима фенове. Боян, барона Петракиев, Златисти, още един двама, където си ги харесваше. Да, и си ги викаше. Да, но иначе той па беше такъв... Той си беше самобожен такъв. Готин такъв един... Готин дъртак, кефеше. Но след него вече неща се структурираха. Прокуратурата започна да си топи залците.
от нас, от бандитите, сигурно и от другите, за другите нямам поглед, но от бандитите знаеш за какво, на кой да звънеш. Те бяха двама-трима души, на които да звънеш, защото те си имаха, примерно, за грабежи, ни бяха за наркотици, такова бяха други, нали, таки имаха си лобите и си избираш състав. Не като он я барнира вълка, не ти искаше за избор на състав, много смешно. Предстои още от определилия се като експанзивна личност Марио. След поредица от арести, поредица от банди и поредица от дела, ексклузивните признания за решетките продължават. Това не е просто историята на Марио, но и тази на групировките, на гангстерите у нас и на онези с белите якички, които в окопите под прикритието на уличните престрелки усвояваха големите заводи. Разказахме ви за участниците в тези нелегални процеси от първо лице. Това лице, което държавата е решила да скрие в тъмница. Почти невероятно е, че бяхме допуснати до него. Вероятно, защото от позицията на времето, това, което разказва Марио, вече не е опасно за никой. Умрелите са си умрели. Живите са се поиступали от улики и поизпрали парите. За някои историите на Марио звучат наистина като измислици. Други от вас обаче помнят, за разлика от правозащитниците и правораздавателите. Марио говори и в другата ничия земя.